Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, като в тази сесия ще разгледам въпросите на Мариан Деведжиев, доколкото успявам да видя името, които темата е свързана с представянето на Кими Райконен и с това дали непостоянното представяне, което демонстрира, не се дължи на факта, че в Ферари подкрепят повече Себастиан Фетел, че няма пълна равнопоставеност, дали не е малко изолиран и изобщо нещата около Кими. Значи в последния брой на списанието, който е в продажба, направих един специален материал за Кими. Бях така близо до него на всичките му брифинги в Китай и исках да усетя дали има нещо от всичко това, за което толкова много се говори, че нещата не са така еднакво поставени за двамата състезатели. Според мен не е този случай в Ферари. Аз мисля, че тази тема дори я коментирахме и преди. Напротив, Маурицио Рибабене каза, че Ферари има двама съвършено равнопоставени пилоти. Разказа през зимата как е помолил конструкторите на автомобила да го направят максимално удобен за Кими. Удължено е разстоянието между осите, увеличено е на притискането на предната ос, така че колата да бъде по-удобна за Кими и така нататък и така нататък. Не мисля, че в стратегически план също имаше много забележки за използваната стратегия от страна на Ферари в Бахрейн, например. Така нататък и така нататък, но според мен не би трябвало да се твърди, изобщо да се мисли в посоката, че Ферари дават по-голямо предимство на Себастиан Фетел, отколкото на Кими. Просто онова, което трябва да се измъкне от автомобила, да се направят тези последни фини настройки, да се използва колата като потенциал, с който тя разполага, в първите 4 състезания тази година се отдаде в известна степен, казвам, малко по-добре на Себастиан Фетел, отколкото на Кими. Кими е много добър, много силен в скоростта тогава, когато колата е удобна за него. Значи просто, ако нещата се развиват в същата посока като конструкция на автомобила, той ще бъде още по-силен и аз съм убеден, че това ще направи първенството интересно, защото Кими е изключително бърз пилот. Но, затваряйки темата, просто смятам, че действително в Ферари има усещането за това, че се работи с двама страхотни състезатели и всеки един от тях има шанса да вземе от колата толкова колкото би могъл. И понеже колата сега е различна, доста по-удобна и за двамата за каране, просто нещата се получават по-добре и за Кими, отколкото през миналата година, тогава, когато съвършено не беше удобен автомобила за неговия начин на управление. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси.